колончето. Ако си го стигнал и ако си готов, тук при мен чакат танцорите за ръченицата. Сега, просто смятай, много са луди, човек. Много са луди. Заповядайте, седнете на столчето, нали? Сега си кум, трябва да си тежък. И кумата, и тя. Какво казаха? Ако не стане с ръченица, да пробва с пачка. С каквото стане. Що не са бъдещи обувки, ще отидат топчетата. Опа, ще бутнем сцената за втори път. Куме, готов ли си? Готов ли си? Не. Аха, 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 не така. Танцорите, вие готови ли сте? Готови сме. Аплодисменти, нашите приятели, тук при нас кума, кумата, зимата, който дар спечелите там на масата на младоженците. Парите също. Куме, да усмивка малко, да ти си тия 2 лева вече. Малко остана.
най-добрите на края. Айде, видим сега. Айде, гледаме, браво, хубаве. Айде, подключи, бе, малко ръченици, бе. Раз, два, три, раз, два, три, браво. Е, луда, кумаве, браво. Дай довършете ръчениците сега. След толкова в танц няма как да продължим с толкова порца. Е, най-най-най.